Здравейте, хора! Така, за първи път ще правя такова клипче, но след тази хубавица ще и направя прическа. Така, първо трябва да я срежа, защото отвратително. Така, хора, срязах я. Всъщност не ви оставих каква прическа ще правя. Ето сега ви оставам. Сега ще вържа или долу, или горе. Не знам, зависи където мога. Най-вероятно ще е долу. Ето такава опашка. Надявам се да виждате, защото малко трябва да я поместя, че да я направя. Така, хора, като вържа, ще се върна. Така, хора, вързах я след 300 мъки и сега ще правя плитката. Значи, хора, аз винаги като съм правила плитка на опашка, и винаги най-отгоре трябва да е стегнато най-много. Дори и да не си личи, като е завършка на опашката, трябва. За мен трябва. Аз винаги така съм си я правила. Да. Мисля, че тук в YouTube не може да се изпращат снимки, но в коментарите, като ми напишете, ще имам на предвид, нали? Вие ми напишете и ако не се сета, ще проверя в птичко Google. Така му викам. Да знаете. И моля ви се да последвате и да лайкнете. Така, в случая сега няма да ми трябва малко ластче. Ще ми трябва някакво по-голямо. Това може и да е, нали, как да ви го обясня? Може да е курс по правене на прически. Не по-точно курс, ми да се опитате да направите, нали, така прическа. Не съм казала, че е задължително. Казвам просто. Да си знаете. И сега искам да направя нещо като кокче, но не знам дали ще стане. Ще стане, бе. Що пък да не стане? Сега, хора, трябва да изробя ето тук най-долу за ето такива фиви или
едни други, дето са по-големи и са такива сиви. Не знам дали се сещате кои са, ама аз забравих какво е името. Иначе шасета. Така. Ако сте много убедени, че само с две такива ще стане, добре. Но в случая аз слагам повече, за да съм сигурна, че ще седи повече време. Така. Сега. Това не е много официална, нали, прическа. Някаква като за вкъщи или за някъде другаде. Не е много официално, за рожден ден, нещо такова. Мен после трудно ще ги махам, да, но поне ще съм сигурна, че ще си стои здраво. А пак ако я напръскате с... ако сложите от пудрата на Fire, ще е още по... нали... Как да ви го кажа? Още по-здрава. Сега, не е задължително, но аз слагам някакви ето такива фибички или някакви ето такива. В случая ще сложа различни, защото нямам едни и същи. Или пък може само една. Не е казано, че е задължително, нали, да слагаш и нали, точно е такава фиба. Аз си слагам каквато имам. И вие каквато имате, и каквато искате. Дори не е задължително и с фиба. И така, хора. Ето я прическата. В случая с този зелен ластик не е много хубава, но ето. За мен стана много хубава. Направя голяма плитка. В случая аз си мислех, че ще е малка. Тя стана голяма. И стана още по-хубава. В случая с голяма ще е много по-добре, защото с малката много трудно се навива. И ето вие като цяло прическата. Така. Чао! До другия път! И не забравяйте да напишете коментар каква прическа друга да направя, да лайкнете и да се абонирате. Чао! До другия път!